Храмов празник отбелязва днес църквата Свети Климент Охридски в Добрич. По този повод бяха отслужени празнична утрения, божествена литургия и водосвет. В служението се включиха свещеници от Добрич и областта. На събитието присъстваха множество миряни. Беше осветен и раздаден празничен оброк за здраве и благословение. Храмът е единствен в Североизточна България, който носи името на светеца и днес православната църква почита паметта му. Свети Климент Охридски е български средновековен учен и първият епископ, проповядва на старобългарски език. Той е тачен като един от светите седмочисленици, участвал в Великоморавската мисия на светите братя Кирил и Методий като техен ученик. Той е един от най-значимите автори на старобългарски език. Пише жития, похвални слова, църковни химни, превежда църковни текстове. Умира през 916 година и скоро след смъртта му е канонизиран. Тази година се отбелязва 1100-та годишнина от блажената му кончина. Комплекс Свети Георги – вашето място за предстоящите празници. Куверти за новогодишната нощ, която ви очаква с незабравима празнична атмосфера. Много емоции, усмивки и настроение с дуокаварна. Светлинни ефекти и изненада за всеки. Механа Свети Георги – вашата механа в началото на каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Телефон 0888 74 52 70.